Здравейте, ватмани, днес ще ви кажа няколко факта за трамваите в София. Нека да започнем. Факт номер 1. Трамваят е най-стария обществен транспорт в София. Факт номер 2. Трамвай 7 е първата линия, оборудена с модел П за суинг с маршрут метростанция Хан Кубрат до квартал Манастирски ливади запад. Факт номер 3. Строежът на линиите отнема малко над 2 години и е изпълнен от френски и белгийски дружества. Първоначално по улиците се движат едва 25 мотриси. Факт номер 4. Общата дължина на трамвайните трасета в София е над 300 км, а в настоящия момент трамвайните депа са 3 – Красна поляна, Искър и Банишора. Столичен електротранспорт има 14 линии, покриващи кварталите Бъкстон, Триъгълника, Западен парк, Хиподрума, Център, Красна поляна, Лозенец, Красно село, гара Искър, Централна гара. Не може да те удари ток от релсите, така че не е нужно да ги прескачаш. Трамваите се захранват по жиците над тях. И така много хора грешат, мислейки си, че може да ги удари ток от релсите. Благодаря за това, че гледахте още едно мое видео. Довиждане.